ти ни представи властелина на хумора, господин Андреев и принцесата на музиката Крисия! Сладури. Здрасти. Кажи, Крисия, мила моя прекрасна принцеса. Имам да те питам една гатанка. Гатанка имаш? Да. Давай. Висок и стилен, с глас силен, стъпва бавно и поглежда славно, в шоуто забавно. Чакай. Има си приятел мил, до бюрото го е настанил. Иска той да проговори, а не спира да бърбори. Що е то? Хрумват ми около 1000 глупости в момента. Казвай, казвай, бързо. Бързо. Чичи времето. Георги Милчев Годжи. Не, забърка въпроса. Соби! Трифонов! Стигаме! А, Лиглювци. Това не го очаквах. Знаеш ли какво е Чехъв? Знам, разбира се. А мъж, знаеш ли какво е? Знам. Мъж по Чехъв е мъж, който го командва жена му. Нали не искаш да си такъв мъж? А ти що стоиш на фъбе? Кво си застанала така? Гледай от малка, гледай как стои. Е, така, като застане една жена, не се разправи с нея. Бегай далече, разбираш. Ще имаш проблеми. Заповядай, госпожице, с коя песен ще ни изненадаш? Песента няма такава държава, предполагам. Шегувам се, шегувам се. С коя песен, принцесо, ще ни изненадаш? When You Believe на Леон Джаксън. Иначе на Уитни Хюстън и Мария Кери, но аз ще изпея в кавър на Леон Джаксън. Значи, when you believe. When you believe, да. Това е на английски, значи когато повярваш. Да. Когато повярваш. Леон кой? Леон Джаксън. А, Леон Джаксън. Майкъл Джаксън. Майкъл Джаксън. Що му викаш Леон? Казвам ти, че фамилията е като на Майкъл Джаксън. А, като на Майкъл Джаксън. Леон Джаксън. Да. Добре, песента When You Believe. Да. В изпълнение на Марая Кери, Уитни Хюстън, а сега да. Ще я чуем в изпълнение на прекрасната, невероятна, единствена, неповторима принцеса. Така пея. Крисия! Miracles when you believe
Абе, се се кана да те питам, откакто те познавам, аз те познавам вече 4-5 месеца. Абе, ти откъде се научи да пееш толкова хубаво? Ами... Как ти, знаеш какви техники използва тук? И начина по който пия, и още, и гласа, и още динамиката с... Знаеш колко певци съм чул? Ти откъде ти много хубаво пееш, бе? Къде се научи да пееш толкова? На колко години си? Сега ли? На 9,5? Сега на колко? Питам те, сега на колко си? Не вчера на колко беше. Сега днес тотално не ми стои на фа. Ти откъде? Ти чу ли как пее, бе, Андреев? Да. Какво ще кажеш? Ти чу ли как пее? Тя пее жестоко, пее тая малката, бе. Чу ли как пее? Наистина го пее. Наистина, нали? Да. Радвам се, че поне веднъж ми каза не горе-долу, нали, поне днеска. Нали я чу как пее? Чух я. Ах, бе. Откъде се научи да пееш толкова хубаво? Ти си на 9 години, бе. Ма. Няма ма. Песенте или песенте, би те да знам, тая песен не спя жестоко, бе. Други песни и тя ги пееш, ако ма някой. Кажи, браво на моята госпожа Свилена Дечева. Как да го кажа? Спри да ми стоиш тафа! Как да го кажа? Браво на твоята госпожа Свилена Дечева! Кажи го на телевизията. Къде? Къде? Браво на моята госпожа Свилена Дечева! Сега се обърнем. Вие сте като ония с лулата. Вие сте голяма работа. А, нали, има едни лули, както е някаква глупава смешка. Браво, много добре справихте днес. Искам, Андрея, сега като станеш, или да я позволиш тя да хване под ръка, или да я хванеш за ръка и да излезете като влюбена двойка. Разбрали ли?
Не. Моля? Не. Как не, бе? Как не? Няма ти стане нищо, ако тя те хване под ръка или ти я хванеш за ръка. Пробвай се. Няма да е... Няма да се хвани го под ръка, независимо. Не му стои на фа, ми го хвани под ръка, като излиза. Това бяха госпожица Крисия и господин Андреев!